че епизодите за Дженоуша в детското са кръстени Слейв Айланд, нали, островът на робите. И дори след като Сторм и Джубили се опитват да избягат, лошите ги затварят в тесни метални кутии. Истинска нехуманна техника за наказание и потискане на роби, прилагана в южняшките американски щати през 18 и 19 век. Показана и от Тарантино в Django Unchained, а на всичкото отгоре Сторм има и клаустрофобия. Но на по-лека нотка, двата епизода са пълни с така наречените камеоз. Появяват се Мистик, Тъндърбърд, Домино от игралните филми с Дедпул, където иначе бялата героиня е изиграна от Зази Битс. Виждаме и Нордстар и Аврора от Alpha Flight, канадски мутантски екип и Кейбъл, телепортиращ се киборг войн от бъдещето, заразен като бебе с техноорганичен вирус и син на Скот Съмърс Циклопа и Маделин Прайър, клонинг на Джин Грей. Разбира се, брилянтно изигран от самия Танос или Джош Бролин в единия от филмите.